Здравейте! Днес имам за ремонт усилвател на мощност. Ето го. Руски Корвет 200 UM 088C. Какво е интересното за този усилвател? По паспортна мощност той е 200 вата, но реално е 2 по 350. Той е изграден по схема двойно моно, т.е. два съвсем отделни канала, като почнем от захранващия трансформатор до изхода за тонколон. Всичко е отделно, което, разбира се, до някъде е хубаво. Усилвателът е изграден с огромно количество части. Сега ще ви покажа. Това е едната част. Това е самото крайно стъпало. То е изградено с усилвателно напрежение. Ето тази част. Усилвател на мощност. Ето тази част. Като във всяко от рамената има по 10 мощни транзистора. Изключително много транзистори за такава мощност. Общо всяко едно от стъпалата съдържа 20 мощни транзистора. Интересно е също така защитата на тонколоните. Тя е изпълнена с този синистор, който при нужда окъсява изходите. По този начин защитава говорителите. Очаква се, че когато окъси, тогава ще сработи защитата в крайното стъпало и ще ограничи тока, евентуално ако това е свързано с някакво напрежение в изхода. В тази част е захранване и защита. Захранването на стъпалото е плюс-минус 52 волта. Виждате изпълнено с два отделни трансформатора с две съвсем отделни схеми. Тук има схема за защита, тук и тук. Освен това защити има ето и тук в усилвателна мощност. Както вече казах и в изхода. Стъпалото е изградено с всички възможни защити и регулировки. Има защита от претоварване, има регулиране на тока на покой. Направено е възможно с всичко, което може да се сложи в едно крайно стъпало. Тук е сложено. Това от една страна е хубаво, от друга страна е лошо, защото ремонта на това стъпало е изключително сложен. Какво ще направя аз? Ще откача захранването на... какво прави всъщност усилвател? Единият канал на този усилвател работи добре. Другия канал, когато се включи, започва силно да натоварва, което се чува по трансформатора, който започва да бръмчи. И съответно аз го изключвам, не го оставям по-нататък да прави тези неща. Така, за да ремонтирам този канал, аз ще откача захранването на крайните транзистори и ще го пусна през лампа. В този случай, когато дори да се натовари, лампата ще светне, крайните транзистори ще се запазят. И същевременно ще можем да мерим какво става с стъпалото. И така, сега ще го отворя и ще продължим нататък.
Това, което ще направя сега, ще откача захранването на крайните стъпала и ще закача там лампи. Едната лампа светна. Натоварва се положителното рамо на усилвателя. За да продължим ремонта, трябва да изключа защитата в изхода. Ето тази част. В случая аз ще откача този семистор. Ето го семистора. Ето това е неговия единия му крак, който трябва да откачим. В това положение ще измеря напрежението в изхода. Имаме положително напрежение. Ще измеря и напрежението, което идва на входа на крайното стъпало. Тук имаме усилвателно напрежение и отделно крайно стъпало по мощност. Ще измеря какво напрежение идва на входа на това крайно стъпало. И тук имаме високо напрежение. Така, повредата трябва да търсим в усилвателя на напрежение. Най-вероятно усилвателя на мощност работи.
Първо ще измеря напрежението на тези два стабилизатора. След тях трябва да имаме 14,4 волта. Тук и тук. Което е захранването на този операционен усилвател. Положително напрежение имаме 14,6, отрицателно напрежение имаме 4,2 волта. Транзисторът е тук долу, колектор 50 волта, база 14,2, емитър 4,3 волта. Тоест най-вероятно този транзистор е дефектен. Ще изкараме тази платка. Транзистора ето е тук. Трябва да работя много внимателно, защото фолиото на тези платки много лесно се отлепя. А краката на транзистора са подвити. И освен това самата платка е лакирана. Да, транзисторът е дефектен. Ще поставя такъв транзистор на неговото място. Трети крак е базата от тази страна.
Така. Измерим тук. Имаме минус 13 волта, плюс 14, добре. Базата на този транзистор е 14. Ние сменихме транзистора за захранването. И сега ще проверим какво се получава. Така. В изхода на усилвателно напрежение все още имаме напрежение високо положително. Така. Ние сменихме този транзистор. Сега трябва да видим какви са напреженията и какво е захранването на този операционен усилвател и на този. Всъщност този операционен усилвател следи именно това. В изхода да имаме нулево напрежение. Така че основно ще мерим около него. Волта плюс
14,73 минус. Това е захранването на този операционен усилател. И други операционен усилател имаме 3,78 минус. И 9 плюс, като минус е нисък. Захранването на този операционен усилател, както и неговата маса, условно се взима от изхода на този операционен усилател. Така че това, че нямаме симетрично захранване, основно се определя от работата на този операционен усилател. В неговия изход имаме 0,7 волта, което е точно разликата, която получаваме в захранването. На входовете имаме минус 10 и тук имаме минус 10, при условие, че в изхода имаме плюс. Би следвало на тези входове да имаме плюс. За целта съмнението ни е върху този операционен усилател. Сега ще го разпоя и ще го сменя. Този операционен усилател с схема EKR544 UD2B. Вместо него аз ще сложа ето такъв операционен усилател UD708, който е еквивалент на популярния операционен усилател 741. И така в изхода получаваме 0 В. Ще видим какво става тук с захранванията. Захранванията на този операционен усилател 14,57, 13,68. Така, и захранването на другия операционен усилател
минус 4, 4, четири, 28. Виждаме, че тези захранвания се изравниха. И този операционен усилател, в изхода му имаме 0 волта. Ще измерим напрежение в изхода на самия усилател. Напрежението е 0. За да не изгорят колоните, които са доста по-слаби от усилател, поставяме такива съпротивления за ограничаване на мощността. Усилвателя заработи, остава само да го затворя.
И с това ремонта на този осцилатор е завършен.